Каква става, терлици? Аз съм Терлика БГ, а това е Shadow Fight 2, ако не се лъжа, 5 епизод. Ще се опитам да победя пред последния бос в този епизод, но не знам дали ще стане. Ще се опитам, но не съм сигурен дали ще се получи. Ай, заради бе! Ето. Сега... Дано да бъде поне нормал. Пак ще е още по-добре и изи да бъде. Защо е хард, бе? Какво трябва да се купа? И зато аз няма да събирам пари. И зато и няма. Защото е толкова колкото не. И смятам да се го купя. Радно. Значи ще събирам сега пари за този джакет. Зато и нищо, аз въобще няма да събирам пари до 103. Тя моята маска си 103. Вече трябваше да е 109, ама не ще да се качи. Сега на тур... Аз ще пробвам при боса. Ама нямам шанс. Но пък не знам, може да се получи. Shadow vs. Dundee. Дано да... Наедино да се ми взима поне до предпоследната чертичка. Ох, супер! Супер, значи имам някакъв шанс. Макар и малък. Все пак. Така, бе. Бе. Абе, ей, Данди, Манди! О, той беше много добър хедшот. Или хедхит, или както мога. Победих първия път. А втория път отивам на Линкс. Туф. Бе. Няма ми се отваряш, момче. Чуваш ли ма ти, бе, въобще няма да играя тук с крака, защото те са много слаби. Или как да го кажа, средници, защото са много слаби, както казах. И да. Yes. Ама нищо не направя. Защо yes? Шок. Няма да ме победиш, когато си шокнат, е. Човек, няма да ме победиш. Победи ме, когато е шокнат. Защо? Какъв е смисълът? Кажете ми, хора, какъв е тъпия смисъл? Умри, бе. Така е. Супер пони, че не ми взе толкова много кръв. Не! Защо бягаш от мене, бе? Аз съм добър, бе. Само ще щупя главата. Аз съм добър човек, бе. Повярвай ми, бе. Казах ти, че съм добър. Само ти щупя главата. И победих. Денди. Сега Линк ще ми Impossible. Сигурен съм в това. И въобще не смятам да се опитвам при него. Линк сега имаше гърмящи глупости. Ще апдейт на каската. Бронята много скъпа за апдейтване. Почвам да събирам за ИТС. Чай да се пробваме на Линкс, понеже не знам що. You think the fate me. Знаеш как ме интересува, бе. Пак.
победяваш и много готино. Оръжия. Бато дънчко ще се бъде. Къв си ти, бе? Каквото и нещо са, бе. Спота храната е пич. Къв е то? 4 раунда тука. Ма то ще ма смели направо, бе. Тука става леш. Защо ми се пускат такива бомби, бе? Ма то не е честно, то сма някакви хиперяките оръжия и брони, и някакви апдейти, деца. Ай, де, майко, човек. Какъв е то сурота? Защо ги пускат такива силни? Да играят с някой 5 левел. О, той беше. И не му взех никаква кръв, сериозно ли? Мисля, че да. Значи сега в другите епизоди, в принцип, без да снимам, смятам да си апдейтвам брони и всичко. Когато реша да игра срещу Линкс за победа, ще записвам. И се надявам, че тогава ще... You can't beat me, Shadow. Why do you even try? Пак. И колкото не мога да победя, бе. Аз ще тренирам, бе. Ще печаля пари, бе. Няма да плащам за това, бе, хора. Разберете ма. Чай сега да видя. Не знам. В принцип за това ще се правя. Сега отиваме малко на Survival или на турнамента ще се пробвам. Защото, не знам защо, защото искам пари. Пари, мъни, кеш, сухо, райс. Ай! Така, бе, как го нокаутира Джон Сина, дами и господа? Дами и господа, Джон Сина е велик. Ела ме, бе. Абе! Пуф. Свършен съм или не съм, може би съм, да съм. Къв си ти, бе? Топак, каден, скапан, грозен, ужасен. Ила ми, бе! Ила ми, бе! Направо пея страхотно за X-факторто. Как можа? Как можа, бе, така. Раунд 3. Файт. Къв си ти, абе. Къв си ти, бе. То се с първите оръжия, май. Ма бе, идиот ли си ти, бе? Какъв си, бе? Как може с първите оръжия да играе срещу мене, бе? Бе, майко, бе. Бе. И трябва сега да имам пари за новите... Имам. Кажи ми, че имам. Кажи ми, че имам за новото яки. Сега ще видим. Надявам се, че ще имам. Имам! Купувам! 4 минути няма смисъл да
Искам да се видя как ще изглежда. Гати печа. Сега, като го купя, пак ще се пробвам при Lynx. И ще спра за малко клипа, докато якито се зареди. И връщам се отново в терлици. Както виждате, не се е заредила бронята и смятам да чакам да играя на дуел заедно с вас. Така ли да ме гледате? В смисъл не, че ще дойдете у нас и да играем. Така, защо ме пусна с тези стъпите оръжия, бе? Значи, обещавам се от сега, че ще победя поне Lynx тази игра. Защото стигах до Lynx друг път и се отказвах. И сега реших, че докато снимам, ще победя и Lynx, и някой друг преди да се откажа, понеже аз съм много такъв лесно се отказвам. Тъй като гледам клипа е станал 11 минути, смятам скоро да го спирам. Така, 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 така. Победия, бе! Аре, бе, жена ли няма да можеш да победиш, бе, мой? Нашия жена не може да победи. Браво на нашия, бе! Той слен и жена може да победя, и мъж, и Lynx може да победи, и Денди може да победи, и всичките може да победи нашия. Той е много умен. Много умно момче. Терлици, спирам клипа и ще се видим скоро. Ако клипът ви хареса, щупете лайк бутона и се абонирайте. Чао!